Давай, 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 давай. Иди, мамо. Марти, я ме повиж. Виж ме, мамо. На къде отиваме? Ама не на там, мамо. Дай назад. Дай назад. Айде. Назад, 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 назад. Върти, върти. Върти кормилото. Давай. Давай. Давай, мамо. Върти, върти. Давай нагоре. Давай. Давай, мъчи се, мамо. Давай. Давай, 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 давай. Ти си на мама мъжлето. Давай, мамо. Браво на мама, момчето. Давай. Точка. Ма кой буда с кръчетата? Марти, я виж мама. Къде е мама? Точка. Марти. Марти. Точка. Марти. Направи нещо различно. Аз няма да качвам нищо, да кажа.